голям кефал ли е, какво е? Ето го, това е много хубаво. О, това е много дебело. Ето го, хора. Хубави чаки. О, колко е тежко това. Хора, гледайте. Гледайте какво нещо. А, това се е фанало. Фани. Много покъл. Зая. Пускай го. Хора, ето го кефала. И тук е моя приятел фана. Дайте по-назад! Заря, дай по-назад! Ето го. И моя приятел фана. Точно чакай, дай тук. Мой си. Заря, дай назад! Хора. И И хора, чао!